Винаги съм мислила, че моето творчество е част от моята вяра. Но наскоро Бог ми каза: искам от тебе да посветиш тази твоя дарба и творчеството си. И знаете ли, когато Бог поиска нещо от нас, ние трябва да сме готови да му го дадем. Ако искаме да следваме Господ с цялото си сърце, душа и ум и да се посветиме, животът на посвещение е точно това. Да предадеме всичко на Господа. Нашето време, нашите таланти и нашите дарби. И аз доста размишлявах върху това предизвикателство на Господа. Но Той каза: ако ти предадеш твоя талант и твоето творчество, аз ще промисля за твоите нужди и за служението, което съм ти дал, и аз ще снабдя всяка една твоя нужда и служението, което съм ти дал, то ще нараства, ще се разширява и аз ще привлека много хора, които да бъдат част от това. Тези мои картини аз наистина ги предавам на Господа и ги посвещавам. И искам наистина да изпълня Неговата воля, това, което Той иска от мен, и всяко нещо, което Той поиска от мен от тук нататък, аз искам да му го посветя. Така че аз посвещавам моите картини, моето творчество на Господа. Ако и ти се намираш в подобно време, в което Бог те предизвиква изцяло да се предадеш на Него, време, в което Бог иска изцяло да се посветиш на Него, аз искам да те насърча, че не си сам в това нещо. Има и други като теб. Така че бъди смел да всичко, което Господ поиска от тебе, да му го предадеш и да му го посветиш. Защото тъй или иначе ние не сме свои си. Тъй или иначе това, което имаме, то не е наше, а то е от Бога. Бог, който ни го е дал. Искам няколко стиха да прочета относно това, което Бог ми говори за посвещението, и да споделя с вас сърцето си. Едно от нещата е в Второзаконие, 6 глава, в 5 стих. Господ много силно ми говори с този стих. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа и с всичката си сила. Много пъти съм чела този стих, но тук акцента на Святия Дух пада върху всичката си сила. Да възлюбиш Господа с всичката си сила. И Господи, какво означава да те възлюба с всичката си сила, попитах. Тогава Бог ми каза, че силата, която Той ни е дал, това са нашите способности, нашите качества,
нашите дарби и нашите таланти. Да възлюбиш Господа с цялата си сила означава да предадеш всички твои дарби, всички твои качества и всички твои таланти. Всичко, което Бог ти е дал като способности. И това е разбирането, което Святия Дух ми даде персонално. И след това ме попита, готов ли си? Готова ли си да ме възлюбиш с всичката си сила? Но не само на думи, но на дела. Действително да предадеш твоите дарби, таланти и творчество. Аз попитах Господа какво точно трябва да направя. И той ми каза, от тук нататъка дай достъп на моя народ до твоето изкуство и нека всеки един, който иска да има някоя от твоите картини, да я вземе и да подари Библия или Нови завети. Така че ти да можеш чрез живия хляб, Божието Слово, там където съм те изпратил на нивата, да работиш и да имаш храна, духовна храна, която да дадеш на гладните, които ще доведат при тебе. Казвам ви, скъпи брати и сестри, това толкова силно ме запали, толкова силно и аз наистина искам всички вие да бъдете благословени, всички вие да имате достъп до моето творчество, така както Господ ми каза. И аз вярвам, че изпълнявам Неговата воля с това, че Той ме вдъхнови да създам тази кампания «Изкуство за благовестието» под наслов «Дари Библия, спаси душа». И това не е просто някакъв лозунг или нещо, с което искам да парадирам или да мотивирам някой от вас да се включи в тази акция, евангелизационна акция, но това е волята на Господа, която аз изпълнявам. Искам още нещо да прочета, което се намира в Псалм 32, стих 8. Това е отговор на моите притеснения по човешки. Господи, как така аз ще ти дам изкуството, което по някакъв начин това нещо е идвало като приходи в моя живот. Хранила съм се от това, покривала съм някакви нужди, а сега ти искаш да ти го дам абсолютно без да бъда по никакъв начин финансово покрита, но Бог ми каза да не се страхувам за това нещо, да не се притеснявам, защото всичко е в Неговата ръка. И ето Неговия отговор от Псалм 32:8. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху тебе ще бъде окото ми. Бог ми обещава и Той обещава на всички вас, които сте в този процес на посвещение, на оставане на азът, така че да бъдете съдът и служителя, който Бог иска да бъдете. Неговите очи ще бъдат непрекъснато върху нас, върху тебе, върху всеки един. Той го обеща това на мен, че неговите очи ще бъдат върху мене.
В смисъл, че Той няма да ме остави. Той няма да остави нито един, който реши да не работи за света, но да работи за Господа, да работи за Божието царство. Още нещо от притчи, 3 глава. Уповай на Господа от все сърце и не се облягай на своя разум. Във всичките си пътища признавай Него и Той ще оправя пътеките ти. Святия Дух ме жегна и ми каза да не разчитам на себе си, да не разчитам повече на този талант и тази дарба на рисуване, на която съм разчитала толкова дълги години. Аз така активно рисувам и активно представям мои картини, правя изложби от някъде от 2009 година. Правила съм доста перформанси в Европа, в някои страни, изложби, в които наистина съм имала добри продажби. Но този път Господ казва да не разчитам на това, но да разчитам на Него. От тук нататъка Той, чрез Неговото водителство, ще работи в живота ми за снабдяване и за всичко, и казва да не се облягам на своя си разум. Той го казва това и на всеки един, който също е изправен и минава през това време на тотално посвещение, на тотално отричане от себе си, тотално отричане на това, което си ти, на човека, който познава околните, с твоите способности, занаяти. Тотално отричане, за да може тотално Святия Дух да действа през тебе. В Еремия 29:11 казва: защото аз зная мислите, които мисля за вас, казва Господ. Мисля за мир, а не за зло, за да ви дам бъдеще и надежда. Какво силно обещание! Какво силно обещание! И какво ни трябва повече, освен протекцията на Господа, която я имаме, и увереността чрез това обещание в Еремия 29:11. Бъдеще и надежда. Бог ни дава тази увереност на всички, които са в процес на освещение, на отричане от себе си, на предаване. Бог дава тази увереност, че Той има мисли за мир, а не за зло. И косъм от главата ни няма да падне, когато работиме за Него, на Неговата нива, за Неговото царство. Той се грижи, защото всеки работник заслужава своята заплата. Амин. Също в 3 Йоан 1, трето послание на апостол Йоан, 4 стих. Няма по-голяма радост за мен от това да слушам, че моите чада ходят в истината. Възлюбени, ти вършиш вярна работа във всичко, каквото правиш за братята и то за чужденци.
които свидетелстваха пред църквата за твоята любов. Добре ще направиш да ги изпратиш, както подобава пред Бога. Защото за Христовото име излязаха без да вземат нищо от езичниците. Затова ние сме длъжни да посрещнем такива с радост, за да бъдем съработници за истината. Господ ни насърчава, че ние, които сме дръзнали да живееме живот на вяра, на Неговата нива, да работиме за Него и за Неговото царство, особено онези, които сте в българи в странство, в различни държави, в чужбина, вие сте специален инструмент в Неговата ръка. Вие сте семе, което Той е посял и сте изпратени на това място. Независимо по каква причина сте отишли, дали да търсите по-добър живот и работа или поминък, Бог знае. Но това е Неговата воля да бъдеме на тези места, на които се намираме, защото Той има план. Има план. И ние работиме. Не само работиме в материалното, в естественото, но работиме в духовното. Така че Господ се удоволства в това и ни нарича съработници за истината. Съработници за истината. Халелуя! Искаш ли да бъдеш съработник за истината? Искаш ли това, което Бог ти е говорил, да му се предадеш, да му се посветиш, да работиш за Неговото царство, а не за света, да стане реалност? Искам да те насърча с моето свидетелство и с това, през което преминавам, че това не е невъзможно. Аз не знам как точно ще стане, аз не знам какво ще стане, но аз знам, че Неговото слово е истинно и вярно. И това, което Бог казва и ми е обещал, чрез словото и лично, персонално, Той ще го изпълни. Така че предай дарбите, професията, таланта си, всичко на Господа. Работи не за храна, която се разваля, за неща, които ще ръждясат и са временни, но за Божието царство. Бъди съработник за истината. Халелуя!